В днешното клипче ще ви покажем едно нестандартно решение на възстановяване на липсващ зъб. В голям процент от случаите вариантите, които се предлагат при този метод, са или мостова конструкция, чрез която трябва да се изпилят двата съседни зъба, или поставянето на имплант. В случая, който ще видите, ще ви покажем един междинен вариант, в който не се налага нито изпиляване на зъбчета, нито да се преминава през хирургичната манипулация за поставянето на имплант, а тя е много по-щадяща като алтернатива и с много добри естетични резултати. Адхезивният мост в своята същност представлява възстановяване от композит, много близка от материала, който се изработват и пломбите. Разликата при него е, че той се подсилва в вътрешността си от лента, която дава здравина на самата конструкция и позволява да издържи дълго във времето. Самата процедура започва с изолация на полето и изграждането и подготовката на двата съседни зъба, като те съответно се награпавяват по-скоро отколкото да се изпиляват, за разлика от мостовата конструкция, и започват да се изграждат мостови елементи между двата зъба, които в последствие се оформят като зъбче, което стои много естествено в устата. Напасват се цветовите характеристики на зъба, форма, релефа, в зависимост от това как искаме да изглежда бъдещото възстановяване, и голямото предимство при този тип конструкции е, че те могат да бъдат преправени и във времето, да бъдат преполирани, ако се загубят полировката, и много лесно да бъдат възстановявани, ако нещо се случи с тях, което е с минимален риск за двата съседни зъба. Изводът от този случай е, че най-добра представа за това какво може да получите като услуга е в зъболекарския кабинет. Запитвания, самодиагностика от интернет, това, което са ви казали вашите приятели, то наистина може да работи, но знайте, че винаги може да има и по-добър вариант. Затова зъболекарския кабинет е място, където може да поставите вашите въпроси и да получите най-адекватен отговор.